се появява живели на лошо време. Копай, момчето, мамо. Леко. Ого, ще паднеш, дръж се. Дръж се. Айде да седнем долу. Айде, ще седя много прав. Айде. Леко. Айде. Опа! Къде тръгна сега? Къде? Внимавай там на пералнята. Копай, момчето. За втори път е превъртявам. Което превъртява. Мамо, паес. Мама, за втори път е превъртявам. Опа, внимай да не паднеш, внимавай. Ти се го треш? Да. Ма там не дей пипа копчето не дей пипа. Внимавай. Оп! Паш го те, оп! Ко стана? Дани, ела тук, мама, ела при мама. Бати къде? Къде бати? Бати къде? Ела при бати, айде ела при мама. Ела при мамче, ела при мама. Дани, стига там на този пералня, айде стига. Ай, красавец. Пак на той копче там, Данча. Ела, разходи се нататък, айде. Айде писенцето ми. Дани. Още ли му правиш този хлеб? Не правим, мислех, че други работи ще правим, ама той се заклещи там на пералнята. Айде. И какво си правим за? Кого? Леко. Ама защо се пуснал сега на гадина, Миша? Виждаш го, моля, че съм не гри. Опа! Абе, Дани! Къде тръгна, мамо? Къде отиваш? Къде отиваш сега? Внимавай сега тук на парк. Да. Какво, мами, назладне? Внимавай, парка е лек, ще се обърне. Леко. И какво ще правим са? Опа. Айде, ставай прав. Така. Дани, къде е мамо, Данчи? Къде мамо? Ох, боже, тръгна пак. Къде отиваш сега? Къде? И какво ще правим, да? Внимавай, пердето не са лапа. Кой тук? Бати, гледай Данчо. Внимавай, не го дърпай, сега ти не беше го дръпнал, ще да си ходи детето. Ще да си седи. Там много не е страшно. Ако го щупи с глава? Няма как ще го щупи с глава, беше бе, той да няма толкова. Да бе, мама, бати, ко вика, мамчи? Ко викам, бати? Леко. Къде тръгна сега пак? Виж го, какво прави.
Луда гъба. Жор, той не иска да го държиш, иска да го пуснеш и сам да си ходи да се изправя. Внимавай, не го дърпай така. Гушиш бати ли, мамо? Бате, той много те гуши, бе, бате. Ай, божи бушчи. Малко златно бузи. Айде вече, стига пусни го. Пусни го да продължава с обиколки. Ще го гледаш ли с нас малко? Що? Мамо, само не кажи, моля да се постави, не кажи Дани! Ко пай с мамо ти? Дай една усмивка на мама. Една голяма усмивка ми дай. Дани! Къде мама бе? Абе, мама къде? Данчи? Къде мама? Ай, къде мамче бе, мама? Ай, ти какво правиш? На колене ли си? Как седиш? Ох, боже, боже! Какво времчето? Ти какво правиш там, бе? Дани, внимавай, мамо. Внимавай. Жоро, внимавай, мамо, той не е колко тебе. Внимавай, малка бубичка и още. Ай, пак на пераването.